Денис, как ходи като кмета Свищов? Очакваме ви тази вечер да направим едно наистина много яко парти. 19 часа стартираме за по-малките и после в полунощ за по-големите. Денис Теофиков, малката и моя милост Цециловата глава. Аз не се показвам, защото не съм гримиран. Набързо може да се покажеш, цак. Чакаме ви! Ванеса, кажи нещо да е. Чакаме ви да си направим най-якото парти. Кажи каква ти е мечтата? Да намериш своята любов къде? Свищов. Денис? И аз. От всеки град по една. Той има много любови. Ама в Свищов нямам. А свищовските разбрах, че са много палави. Мацки. 19 часа стартираме за по-малките, в полунощ за по-големите. Денис Теофиков, малката и моя милост Цециловата глава. Тази вечер Джубокс Свищов. Очакваме ви.